Тук се събираме с отец Спирил, с дядо Владика, с колегите свещеници. И тук чета, да, и тук чета Евангелието на български и на румънски език. Тук съм от 7 години. Само тази година не успях, защото когато беше развалена, нямаше проблем, разбира се. И сега се оказа, че изтрахам пак Христос Воскрес на църковно славянски и за българска група, така че... Да. Нека да кажем днес Спирил за някакъв мезе. Христос Воскрес! Воистина Воскрес! Днес аз на Анастас Михара се скалосоризваме со Нигеровито Политиконо Антонио Андреево Архиепископ Гринис. С потенциалната радост да го посрещаме с добре дошли в нашата Митрополитска църква на Светия Андрей Кресни. Είναι ο ένατος μητροπολιτικός ναός προς τιμήν αφιερωμένος στον Άγιο Ανδρέα και η έδρα της ενάτης Μητροπόλεως Καλοκορίου Καστελίου και Βιάννη. Това е καθηγράμματα από το Χριστή Χράμμα νάστα Μητροπόλεια Καστέλη Καλοκορί και Βιάννη και πάμετα Σιντή Ανδρέα Κρίσκη. Είναι αφιερωμένος όπως είπαμε στον Άγιο Ανδρέα Αρχιεπίσκοπο Κρήτης κατόπιν προτροπής του Οικουμενικού Πατριάρχου κυρίου κ. Βαρθολομαίου. Решението да бъде името на Свети Андрей Кресни е решение на Вселенския Патриарх Св. Господин Бартоломей. То дексио клитус е афирмено στον Апостол Матфея, то Анастасио στον Апостол Ιωάννη. Και έχουμε και το παρεκκλήσιο της Παναγίας της Ευρωπαϊκού για την καθημερινή Θεία Λατρεία. В десния престол е на Свети Апостол Матфея. Левия и свидетели, тук бяха предположени за вера, предположени. Тук беше почитана молитвата за духовник на базата на свидетели свидетели в този храм. На свидетели свидетели всички деца, те са получили основното училище, те са градина от гимназията и в този храм и се причисляват за празника на учениците, които е свидетели свидетели. Другия параклис е на света Богородица, Парагиас, Горби Вихов. Скоро послушни се, благодаря. Στον ναό μας έχουμε την ευλογία να έχουμε θεμάχιο του Ιερού Υψάνου του Αγίου Ανδρέα Αρχιεπισκόπου Κρήτης, γνωρισμένος ως θεσμιών του Μητροπολίτη μας, από την Μυτιλίνη, όπου είναι και ο τάφος του Αγίου Ανδρέα Αρχιεπισκόπου Κρήτης. Είμαμε духовната радост и благословението в този Μητροπολίτη храм да се намира да чистишко спите мощни, Андрей Кресни, който стои за предадено на Мителини, където се намира гроба на Свети Андрей Кресни. Ево и пътно се намира името с размиелото на митрополити Аркалопарио Кастегио Кевияно Кирил Марео, καθηγητή Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ένα ορθωμένο ιεράρχη. Както казваме тук, нашата митрополитица казваме Андреас
και όπου μέσα σε 10 χρόνια με τη χάρη του Θεού έχει αναπτύξει μεγάλο, σπουδαίο, κοινωνικό και πνευματικό έργο στην Μητρόπολη μας. Σας πω για το προσφέρει η εικόνος σε 4-5 χρόνια όπως κάνει να πράγει σφέρα να πράγει τη γάμα του Βόμπρα και μισή εξαρτήμας. Τόση χάμα που πέσει όσο έφερε στις 4 χρόνια στα αρχιστικών, μέχρι σου περνώ στα αρχιστικών σε χώρο που δεν σας άλλα στρέμε και να πράγει το προσφέρα σε βρει ψυχαίνει το τρίλο της Μητροπόλη και το πατέρα να πράγει το πόλη. Από αυτά στην Μητροπόλη, γιατί κατά σας δάω ένα πόλο του κουμπί, ένα πόλο σφαίρα στα σωζήνια. Και θα έχουμε τη χαρά και την ευλογία 4 Ιουλίου να τελέσουμε τα Ιερά Ενέργεια του Ιερού Νεομόρφου, επίσημα. Ευχαριστούμε ότι θα τάζει από την 4 Ιουλίου τα προσθετήμα τσέρκοντα εισιάμω βέτσι για να πράσει τα προσθετήμα. Ναι, σιγά σε πάνε με τα προσθετήμα σας. Ако някой от вас понеже нямаме и хора в момента, ако някой от вас иска да се моби за храма, има да се връща цена по 5 евро, процесуално обаче няма. Аз ви кажа, защото дай че не съм по 10 евро, също така, но за вас някой друга цена. Направете и хора на Светия Дарик Рески, на сещника, на как бъда сеща на тога, ако някой от вас иска да се моби за храма, 5 евро. Ако искате, също ще раздема и на всеки ще раздема всички поместни нашите метаболитски ежемесечни. Пеле ли по? Нашата сами. Благодаря за предоплевето ден. Доста други показахме тези дни. Утре ще кажем най-съкровените по време на литургията. Радост е се толкова време, се толкова години, когато Господ на време, когато бях студент, ме свърза с отец Стоян и с Латинка. След това щафетата пое отец Йоаким. Не ведаме са пътища Божи и благословения път е Господен, така може да кажем. И сега се толкова време, той беше преди мене с книгите, той стана преди мене свещеник. Отец Йоаким не изпреваря с ангелски образ, който прее. Всички ние заедно. Всички ние с една уста, с едно сърце да благодарим на Господа и след толкова време да се срещнем пак и да разберем, че приятелството ражда не хваща и че виното, колкото време минава, толкова по-хубаво става. И с тази първична любов, която сме събучили в самото начало, с целия опит и с нашите неспособности, с нашите непохватности, с белите коси по брадите и по косите, с многото деца покрай нас и с многото познати и непознати. Да благодарим на Господа, че сме живи и здрави, че имаме възможност и че не води на тучни пазбища и че всичко, което е най-добро, Той ни е го дал, защото това, което е най-добро, Той е най-полезното за нашето спасение. Било то приятел, било то съпруг или съпруга, било то враг или някой, който ни завижда. Всички тези хора Господ ни ги праща, за да може ние да се научим да обичаме това, както което го говорим от тези дни. Да се научим да обичаме не само себе си и Господа, не само тези, които не обичат, но да се научим колкото може и да обичаме те, както Христос ни е казал, да обичаме и враговете си. И той на кръста, както чухме в Велики четвъртък, на 12-те Евангелия, когато е разпънат, в последния момент,
той, осъзнавайки тяхната човешка глупост или мимолетно преживяване или образуване от, от вика на тълпата, той казва: Господи, този грях не им го зачитай. И тези думи да ни бъдат на нас като сила, щом сме християни и щом се казал, че няма слуга по-голям от господара си, ако мене гонеха и ваше гонят, и рядното е, че ако мене разпънах и ваше разпънат, както става по-мата така с апостолите. И когато нас не стане най-тежко, когато не стане най-обидно, когато не стане най-трудно, нека си спомним тези думи. Прости им, Господи, те не знаят какво вършат. Сърдечно ви благодаря на всеки един поотделно, на цялата група, на отец Стоян, на Света Богородица, на отец Пантелеймон, на всички, които така в този момент, когато и аз малко вече бях въздъхнал и когато вече ми беше трудно, че не мога повече напред и не мога повече с този магарски инат тук да продължавам, Господ всичко успокои и в подкрепа на това ми даде моята група от България, откъдето ми доказа, че не съм сирак. И където и да стигна, Таня знае, защото тя е тук в далечната страна, но Господ е моята надежда, Господ е моето упование, кого ще се плаша. Това е. Това, което видяхте, това, което преживяхте, нека да го принесете вкъщи, да знаете, че огънят е жив, църквата не е жива, църквата Христова е, Христос е същия вчера, днес и утре, и ако ние имаме тази радост да преживеем тези мигове, ако ние като свещеници с отците имаме радостта да се причастяваме с кръвта и тялото Христови и да ставаме съпричастни с това, което Бог твори и с тези, които Бог привежда към себе си, то и вие в мястото, където Бог е определил, където вие светите като тези малки свещички, които палим, да светите гордо, да светите достойно, защото малкото квас заквасва многото хляб. Нямаме нужда от 5 кг мая и половин килограм брашно, а точно обратното. И това малко стадо, не бой се малко стадо, е казал Христос, и няма да се плашим. И ако в София се намерят 10 праведника, Господ ще помилва София. Ако в това село се намерят 10 праведника или 5 дори, Господ ще помилва това село. И ще направи така, че ще дойдат други свещеници след нас. Както това днеска видяхте на Агиос Никитас. Преди една година беше страшно. Но сега, ето, видяхте друг свещеник, всички заедно, така, отец Стоян пред мен, като с книгите, с тези книги, аз запознах моята съпруга, която беше в църковната кажаница в Яш. Всичко това, което Господ ни го дава за наше спасение, ни го дава, за да можем да разберем, че болката, която преживяваме, е не е друга болка, а е болка на гордостта, болка на егоизма, болка на нашето себелюбие. И когато тази болка вече започна да отихне и като блудния син разберем, че не е нужно да чакаме някой да даде това, което повече едат свинете, т.е. и това, което едат най-грозните, най-жалките животни, ние може да дойдем да се върнем отново при отца, да се върнем отново в къщи, да се върнем при този, който ни обича, при този, който стои и чака на пътя. И това е разплата на греха. Подигравката с човека, бедността, унижението, за да може да не може да едем и това, което и свинете едат. А когато се върнем в къщи, то тогава ние няма да сме като слугите, а ние винаги ще останем синове на нашия отец, ние винаги ще се приберем от дома. Ние, които сме в чужбина, има къде да се приберем. Ние, нашия дом е църквата на първо място и нашия дом е заедно с отца, заедно с Христос, заедно с всички братия, както ние сега сме събрали тук. Благодаря ви с най-хубавата вест. Христос воскресе, воистина воскресе. Здраве, ревностно служение и не намалявайте силата. Значи, трябва да горим. Средно положение няма. Средно е само кафето. Това го запомнете си вам. Метрио, така да речем. Или сме студени, или сме горещи. И това каза, понеже нито си студен, нито си горещ, аз ще изплю от устата си в откровение. Така че, нека да бъдем горещи, не знаем каква искра ще хвърлим, не знаем кой с нашата радост в Христос може да запалим във вярата, тъй както други отци са минали преди нас, тъй както други миряни са минали преди нас и запалили и захвърлили с тези семена на вярата, така и ние трябва да продължаваме напред. И някой ден, когато ще напуснем тази земна хижа, то тези семена, които сме посели,
то тази любов, която сме оставили със себе си, тя ще бъде молитвата за упокоението на наши души. И това ще бъде доказателството, че ние можем да живеем в място злачно, в място прохладно и да живеем по Господа Господа. Прощавайте, благодаря ви много. Малко объркахме службата, разбира се, но не всеки ден идва група от България. И тук аз съм станал гръцки, по се усеща, на село съм, няма го въдиката, не се слагам расото, така малко по-свободни на държи въдиката. Няма че не всеки път казваш, трябва да служим с расо и с камилавка. Ние сме по-свободни. Имаме си също. Да кажем, ние затворените. Дядо Йоан, Бог да го прости, Рилски, който беше игумен на Рилския манастир, казваше, че моето момче е по-добре на село да си сам, отколкото в града да си пети. Така че това е. Здраве да ви дава на всички свети. Елате вътре да благословим. Елате да вземете от благословеното хлебе. Утре заедно с моите норящи ще направим службата. Певеца ни ще пее повече на гръцки, ще спеят шоколадите отците, заедно ще се пречистим утре. И службата тук започва в 7 часа. В 7 часа започваме утрената. В 8:30 бием камбаните за славословието. И света литургия, значи към 8:30 започва с литургията. 9:15, някъде. Вътре. Добре, хайде. Жените трябва да се служат, ето към начин, така казват, вътре няма да трябва. Добре. Благодарим. За здравето на Йордан. Ей, 100 години ще усъкате си ночи. Благодаря, свещеник. И иска да го губи. Казал свещеника, бе колега, и ако ние униформите почнем се губяваме, къде отиват нещата, да? Ако ние униформените почнем се губяваме, къде отиват нещата? На къде сме тръгнали? Наше меми се случи, прибирайки се, трябваше да мина от Румъния до София и обратно. И възрада на пътя имаше дъжд, се качваме един баир, много така забързан с сията. И точно на върха на баира, изпреварайки един камион, ме чакаше полицията, разбира се, с голяма повишена скорост. Спряха ме, отивам при тях, казвам, виновен, разбира се, няма проблеми. И той казва, колега, какво да правим? Аз казвам, сега какво ще правим? Ми каза, какво да правим? Вие сте грешни, ние сме грешни. Викам, така е. Да, вие сте грешни, ние сме грешни, вие сте грешни, го пуснаха да се живи, здравя качета. Така, следващия път вече внимавам, нали, да няма да не се излагаме с расото. Когато пътуваме за Гърция, жена ми... Има време, имам решение.